Bocs, titisztiknek! Edume! Направи на Ешко! На всяка цена трябва да ги разделим. Блокираме въздействието му. Вярваш ли ми, приятел? Ще се справим. Аз и ти. Като едно. Добре! Сега да опитаме още веднъж! Хайде, покажи им, скъпи! Само така, момче! Ще успееш. Хайде, почини го! Не му позволявай без зъб. Спри ги! Сега! Безър! Сега или никога! Хайде, приятел! Дръжа! Да! Успяхме! Задръж го там, Безър! Всичко приключи. А, дали? Не! Не! Защити, Халцук! Да спечелиш верността на един дракон. Нека приключим сега! Никога! Хайде! Защитава всички!
Ah!